И здравейте, това е Star Wars. И сега, както в клипа на котото, искам да покажа всичките си игри за PS3. Така, разделил съм ги на, как да го кажа, две купчинки. По-яки и по-тъпи. И новите ми две игри. Първата ми вече е GTA, пак още си е първата ми любима. Новата ми Predator. Много хубава игра. The Walking Dead сезон 2. Превъртях тази игра. Най-новата ми Dead Rising 2. Много хубава игра. Следващата ми е Payday 2. Пак много хубава. The Last of Us. Как бе? И Assassin's Creed 3. Тази е хубава игра. Така, махаме това. И взимаме игрите. Най-после съм с камера. Чакай да я оставя. Да ги взема, защото са много игри, шах да ги изпусна. Мамицата му. Бау! Така, първото от най-тъпите ми е Арсен срещу зомбита. Пак много хубава игра. Call of Duty World of War. До някъде ми хареса. Mortal Kombat. Понякога. Raymond. Не. Star Wars пробвах за никакво говно не става. Minecraft изобщо. Gran Turismo 6. Бива до някъде. Gran Turismo 5 Prologue. Uncharted. Това е най-хубавите игри Uncharted. Тук Uncharted. Lego Batman. И още не съм я пробвал. Имам и за PS2 и за PSP, но мисля да не ги показвам. Да. Има бомбонче. Чакай да го отворя да си хапна едно бомбонче. Това беше клипът ми и чао.